толкова. Щом някой за помощ зове да помогна, с вълшебния облак за миг да пристигна. Аз няма на страшен стражар да приличам. Да бъда въздушен пират не желая. Аз просто при вас труден миг ще дотичам. Майче благородно ще бъда, това е. Вие сте свръхнадарени. Страшно обичам да карам водни ски с теб за качливка и твърдя, че нашият отбор е непобедим. Несъмнено, нашият ден е изключителен. Махнете от моя балон тези ужасни насекоми. Прогонете ги незабавно, чувате ли? Впрочем, аз изпитвам свещен ужас от всичко красиво, включително и от насекомите. Марш от тук! Вие дразните професор Каменно сърце. Значи тези космати дребосъци смятат, че днес е хубав ден. Ние имаме начин да ги накараме да променят мнението си, нали, ледояде? О, да, разбира се. Бързо, ледояде, трябва незабавно да се върнем в замъка. Време е да сложим начало на операцията голямото замразяване. Да побързаме. Обзалагам се, че нашата малка приятелка вече няма да има никакви проблеми в живота. След успешното изпълнение на тази задача, можем спокойно да отидем да изядем тортата на Горделивко. Добре. Дано Смешко ни е оставил по някоя трохичка. Ей, вижте малката Емили. Когато човек има нови приятели, винаги се чувства щастлив.